Не е детска градина! Стягайте се! Готвим! Я стегни малко ти тука! Така ли се режат зеленчуци, бе? Ти нож хващал ли си в този живот? Ръцете къде си ги намери? На улицата ли ги намери? Абе, я малко по-сериозно. Да, шеф! Ами ти, бе? Феле, какъв е този булмач, бе? Абе, ти като отидеш на ресторант, лука с обелките ли ти го дават, те питам, бе? И от тебе черв за зелен не става. За мишка не ставаш. Да, шеф! Еле, майко. Шеф, сервирам. Ето го и той, хубавец. Това да не е студено? Не е студено. Дали? Ей, от вас двамата нищо не става. За това, че вие не ставате. Поне знаете как да се обличате.